става, пичове? Днес съм ви приготвил нещо изключително интересно. Лошо е! Лошо е! Страхотен! Айде, дай си довърши атаката, бе! Бати букуците, бе, брат! 3 минути, какви сте 3 минути продължение? 3 минути продължение, бяха на центъра! Fuck off! Втора доспа, Деян Ловрен този път! Не, да, Деян Ловрен! Червен картон! За Деян Ловрен в 35 минута! Ай, fuck you, бе, шибаняк! Къв червен картон, бе, брат! Добре паса! Кутиньо! Стига, бе, стига, бе! Ай, бе, брат! Абе, брат! Абе, червен ми е екипа, ама картоните, що винаги са червени, бе, брат! Бернардески! Но пляца! 2-1! Погба! Няма гол! Няма гол и това е края на матча! Победихме Манчестър Юнайтед на Олд Трафорд с тежко... Това беше най-тежко домакинство през целия сезон, аз си го... Бернардески! Не! Това не може да бъде истина! Това не може да бъде истина, брат! Това не може да бъде истина и Бернардески не може да повярва. Сега... Мане! О, леле, боже мили господи! Стига, бе, какво е това, бе? Погледнете отново! Ще последва изстрел, спасяване! Садио Мане, бе, къвето удар, бе, Мане, удар, Мане, спасява, бе, Форстър, не мога! На Форстър! Това не е реално просто! Подаване! Не! Това не мога да го повярвам! Това вече не мога да го повярвам! (2-0) за състава на Лестър. Картон. Не! Сай вратара ме изгониха! Край, той левна! Той левна, пич! О, не! Пичове! Остава, бе! На техника на Александър Тонев. Добър пас сега. Димитър Бербатов. Ще има ли гол? Да! 1-0 за България. 1-0 за България, приятели. Вижте отново автогол. Боже, 1-0. Хайде, бе, Дани, бе. Приеми, бе. Престани с те психологически атаки, бе. Половин час не ми приемаш. Приеми шибаната игра да си изиграем скапания матч. В момента ме атакуваш психически. Искаш да ме отслабиш психически. Но аз имам додук. И да, това беше от мен и до следващия път. Благодаря, че бяхте тук.